И здравейте хора на YouTube, аз съм Тър и днес снимаме Minecraft епизод 1 и си довършим къщата. Какво? Си довършим къщата, казах клипа. Опа. Не чувам. Аз мислиш, че теб те чувам. Зай пак. Аз ти имам хомито, да знаеш. Добре, аз видях стая. Я ти видим твоето как се направя, бе. Много си грозен. Аре отивай на Warp Mob, аре. Аз ти на Warp Mob. Кажи здравей на YouTube. Къде отиде? На Mob Arena. Оф. Чакай, бе. Маме, Чакай, бе, аз съм на Mob Arena. окей. Или начин да ги включвам до края. Оф, аз ще взема това. Аз също ще натисна Iron Block, хайде. Ще само си взема поинта. Опа. Жори, си иска ми палци да спечела. Опа. Майната ти. Искай палци да спечела нещо хубаво. Качу ми не ми дава. Ари, бе. Ти влезна ли в Mob Arena-та? Ми да, ама не ми дава да джойна. Напиши Mad Join BT Keno. Джойн? Натисна ли BT Keno? Напиши BT Keno. Какво е? Кое да напиша? Mad Join BT Keno. Кое? Ама BT едно заедно. Стана ли? Маме Ага си. Циганите тука. Тука се печела дъма, да знаеш. сега чуваш ли? Мите, яко го е. О, ахо. Значи, Ма сега с теб не те чувам. Аз имам вече глава. На желе. Чакай, бе. Оф. И ще сложа, дами и господа, IP-то в описанието. Оф. дай накрая. Тези слушалки много хубави. Разкажете ги тия кучета, бе. Дайте ги тия да го бият, както ми е. Оф, аре. Оф, трябва ми спит. Така. Изи, сквизи, лего, сквизи. Ама искаш ли да правим PvP? После. Чакай. Бе. Чакай, че ма заебаха два пайка. Опа. Омага, да съм като някакъв пиян, бате. Как пиян. Маме си фикса, защо така го чуваш? Защото аз сега как го натисна и дума да си... Кове? Аз спечелих, знаеш ли какво? Какво? Спечелих чакъл, кокъл, 8 злато и товарна количка с чест и златник и злато. Ела да ти ги дам.
Си дам хубавите неща. Лошите ги фърлих на някакво момиче там, какво там беше там, някаква цървулка. Я бе. Чакай. Чакай, аз... Ето Коледа, чакай, сега ще използвам кит стар. Ма ти само... Къде ти едната стая ли сега, не от моята си? Я ги вземи тия букуци, бе. Кошар. Ще му страниш. Вземи това можеш да вземеш тия неща. Количка с чест. Ока, сега къде ще намерим дърво? По-важното е къде ще намерим дърво. Чакай, виж. Искам да поставя количката. Къде ще... Вите, айде да направим площунки. Не, бе. Айде, за какво съм ги... За кеф. Айде, за какво ще седят тук камите? Оф. Аз така и не разбрах. Айде. Аз ще ги подредих айтемите. Да? За какво ще седи това тук, за да направим площунки? Айде си правим нещо, чакаме няколко дена за един кит. Ой, човек, за какво са ми полшинки? На мен не ми трябват. Искаш ли да ти дам още един кит Коледа? Да. Мота би... Не, Кати. Чакай! Стига лаги ми! За мен? Заради ли лаги? И на мен не заради лигата, мен ми лаги заради клипа, заради простотиите, които правя. За момента... Ари, аз отивам на Warp Survival. Още ли си спаш? Отивам... Да, бе. И колко ли ще правиш в този клип? 10 минути някъде, толкова колко се снима бандикама. Аз може да го направя по-голямо, макар е. Къде отиваш? Ами аз отивам на Коледа. Отивам да събирам такова дърво. Къде ще го събираш? Еми откъдето се събира дърво, може би. Логика. Еми ти пак къде да ти да, аз не те виждам. Еми гората къде? Много просто се телепортира. Уф. Те цигани са брали всичко, значи мани. Аз идем. Ти ги бил. What the fuck лаги, че да нямам. А в дъжно... Мен ще ме разкапат и ще... Много фан. Аз с кой копче трябваше да си... да видя F... с кой копче трябваше да видя... колко ми е FPS-то. С кой F? С какво? С F кое? 3! С F3! Защото не мога нещо да ти чуя. Мерси, вече мога да си веждам координатите. Аз ще имам натам. Значи FPS-то ми е... сега 20 FPS имам. Чакай, аз ще видя. Лига. Мите 5 минути за лигата. Дали лигата? Да, всичко трябва. Ами виж до края е бутното. Какво? И не го чуваш. Опа, ще смена тази тъпа урафа иконка. Вече е тъпа. Аз даже не знам за какво съм се служил. Айде, човек, къде ще намеря дърво, е? Бля, се върнах на спаун. Я по-добре да отида в... Ако отида при нас... Толкова лаги, че думи няма. И аз даже се махнах от Майнкрафта. Но на мен толкова ми лаги, че не мога мръдна. На мен ти ме се телепортираш. И мога да пиша на админа, че си хак, че ме да телепортираш. Ок, това беше, дами и господа, от мене и чао.